да кажем колко години, скоро има рожден ден. Нели Рангелова? Нели Рангелова? Съвсем скоро отпразнува своя рожден ден, така че да си жива и здрава. Много ти благодаря. Хората, които обичаш да празнуваш, какво си пожелаваш? Имаш ли си ритуал, който спазваш на този ден? Първо искам да кажа, че много ме направи щастлива цифрата 66. Както и да звучи това, но 66 ми се стори много хубаво и нещо, което ми отива. От друга страна пък се усети намерението ми да направя по-голям купон, защото на последния ни концерт на концерт из кауза, който бяхме, доста хора хванахме някакъв вирус и общо взето така кашлях и не се чувствах добре, включително и на рождения ми ден, но тогава се събрахме само абсолютно хора от семейството, т.е. имам предвид моя мъж, моя син и разбира се, неговата най-малка дъщеря от щатите с бебето и с нейния съпруг, така че прекарахме една вечер съвсем спокойна. Задължителното нещо, което се случва, че моя приятел, гримьор Любо, винаги идва за да ме направи красива, независимо от това дали ще празнувам, дали ще излизам, дали ще си бъда вкъщи. Това е ритуал, ако мога да го нарека. Ти си човек, който не се притеснява да каже, ставам на 66. Обикновено дамите след 30 не обичат много да говорят за годините. А ти откровенно ги заявяваш. Защо? И защото съм щастлива, че все пак ги имам тези 66 години. И дано, както ме поздрави Драгомир Драганов, той ми каза, най-хубавото е като станеш на 69. Али още по-хубаво ще бъде, като станеш на 96, което ми се вижда някаква утопия. От какво да се срамувам? Това съм си аз. Пък годините са си години. Ами и той да влезе в чичко Google и да напише Нели Рангелова, то става ясно. Защо трябва да крия нещо, което е така. Научила ли си вкъщи всички да си прибират нещата? Ами то вече не сме много. Това сме останахме само аз и Георги. Марти отиде да живее сам на квартира. Аз много страдах, естествено, то е факт, едва го преживях, но в крайна сметка свикнах, така че сега сме само аз и Жоро, горкия Жоро. От майките, които се обажда, питат как си, добре ли си, ял ли си? Така, искам да ти кажа, че дори да искам да се обада, той не ми вдига. Той ми вдига само тогава, когато има възможност и когато не работи, и когато реши, че може да си говори с мен. Искам да кажа на всички майки и на момчета, вярно е, че ние по някакъв начин ги обсебваме, малко или много. Вярно е, че не искаме да ги пуснем, но пък за сметка на това ги учим да бъдат прекрасни мъже, да могат да се грижат сами за себе си, да уважават чистотата, да уважават труда на жената, да й поднасят цветя, което аз съм доволна, че съм го направила. Чувствам, че това обращение беше лично към мен. Помниш ли, Гала, че всъщност на финала на Big Brother, когато аз участвах, това е песента «Мой стих» и го изпях заедно с Нели Рангелова на сцената. Марги Хранова ме учеше как правилно, как да ловя тоновете, което беше невъзможно. Аз пак супер фалшиво пях. Не, много беше фалшиво и тя, Нели, такава... Деликатна. Влизаме, да. Вика... Беше много зле, може да е по-зле, не ме похвали, нали? Но много я харесвам и вижте колко е, да, колко е финна, елегантна жена, с чувство за хумор. Аз... Така е, но забелязвате ли как подхождаме всички? Юлката я представи като една жена, която не се притеснява да каже годините си. Репортера ни Деси Жаблянова и каза, ти си от хората, които не се притеснява. Сякаш това е някакъв порок, сякаш това е някаква стигма, която човек трябва да крие, нали, да не се разбира. Цялото ни общество е така обърнато и така ориентирано, че по този начин говори. Не, си... то не според мен. Не става въпрос за криене на годините. Аз никога не съм се крил годините. Но пък ето... Ти говорихме... с 72 изглеждаш супер, нали? Искаш да знаеш 71 съм. Извинявай. Не съм навършил още. Но нали говорихме и преди няколко дена пак заради това нещо. В един момент разбираш, че те се казва по-малко остава, ако щеш. Да. Не, че в обществото и у нас, и другаде, не случайно ние говорим за ейджизъм. Това е проблем, наистина. И дори в Холивуд ти знаеш, особено за актрисите, след една възраст, след 40, след 50, е много по-трудно и сложно. Да, така. Не те ти стигма. Има нещо друго. Тя каза, че не се срамува да си казва годините, но това е защото
всичките години, през които тя е преминала, са запълнени със смисъл и с нещо качествено, което тя оставила след себе си. Няма защо да се срамува от този път, който е извървял. По-скоро така, аз си мисля, че идва от друга, да идва от това какво има нужда пазара. Младите като цяло са много по-шумни от по-възрастните хора. Нали, като си на 20, си адски активен и искаш внимание. Като почнеш така вече, разбираш мача какъв е, започваш да си по-скромен, по-обран, по... И всъщност хората почват да си крият годините, защото пазара изисква търси по-младите хора, защото да, започваш. Това, което ти си казваш за актрисите, нали? Ми, нещата, които в живота стават с по-възрастните хора, са по-малко, отколкото ситуациите, в които се сблъсква един по-млад човек, защото ако ще е по-възрастният човек, живее един по-затворен... Ами не е само за... Само при Байден се случват повече неща. Ама не е само при актрисите. Аз си спомняте, че Алекс, че това, което си говорихме с теб в България, къде ще намериш моден инфлуенсър, блогър, примерно над 70. Просто няма. Но фирмите, пазара, това, което Башо каза, те се отбръщат и търсят млади хора. Напоследък идват брифове, когато трябва да показвам, да презентирам някой козметичен продукт, бяла козметика, и в брифовете е описано, те идват от чужбина и на английски пише, кожата няма възраст и не трябва да кажем, примерно този крем е за, вече не се казва 40+, 50+, казва се за по-сухо кожа, по-зряла, по-морена, нуждаща с хидратация. Аз понеже непрекъснато получавам кастинги, примерно от Англия получавам кастинги и вътре пише, етноса не е важен, годините не са важни и никога не ме взимат мене и винаги взимат 27 рус младеж. Направо ми стана страшно. Извинявай. Реклама, веднага.